27 са регистрираните нови случаи на коронавирус у нас през последното денонощие, като направените тестове са 924. За последните 24 часа са починали 3 души. Общият брой на смъртните случаи у нас достигна 720 души, а преборилите заразата от началото на пандемията са 12767. Към днешна дата са хоспитализирани 740 пациенти. 53 души се намират в интензивни отделения.